Здравей, слънчице! Сега ще направим една медитация за еднорогът от вълшебното езеро. Настани се удобно. Затвори очи и усети как под теб леглото те държи нежно и сигурно. Постави ръка върху сърцето си и поеми дълбок, бавен дъх през носа. Вдишай светлина, чистота и спокойствие. Издишай всички грижи, напрежение и мисли, които вече не са ти нужни. Още веднъж. Вдишай нежна златна светлина и издишай с усещането, че се освобождаваш от всичко тежко. С всяко вдишване почувствай как гърдите ти се разширяват и сърцето ти започва да блести като малка звезда. С всяко твое издишване отпускай раменете, ръцете, краката. Цялото ти тяло става леко, топло и спокойно, като че ли се носиш върху облак. А сега нека потеглим към едно вълшебно място, където чудесата оживяват. Там, сред светлината на утрото, те очаква еднорогът от езерото. Представи си, че вървиш по горска пътека, покрита с мек мъх. Приказни лъчи пробляскват през листата, а въздухът ухае на лавандула и утринна свежест. Всеки твой дъх те изпълва с мир и лекота. Докато вървиш, усещаш хладният поток на вятъра, който те води към нещо специално. Пред теб се открива езеро. Толкова чисто и красиво. Кристално. Небето се оглежда в него като в огледало. По повърхността му се носят малки сребристи вълнички, а около брега растат водни лилии, които блестят с меко розово сияние. В средата на езерото има малък зелен остров, покрит с мъх и цветя. И там, под светлината, стои еднорогът, величествен и спокоен. Той има сребърна дълга грива, която се спуска по гърба му като водопад от лунна светлина. Очите са му дълбоки и мъдри, а рогът му блести с чиста бяла светлина. Еднорогът те забелязва и кимва с нежност. От върха на рога му
се разлива меко сияние, което създава пътека от светлина върху водата. Когато стъпваш върху нея, усещаш не водата, а мека, топла енергия, като да вървиш върху лъч от луна. Със всяка стъпка усещаш как сърцето ти се разширява, отворено за чудеса. Когато стигнеш до острова, еднорогът пристъпва бавно към теб. Той се навежда и с леко докосване на рога до челото ти изпраща вълна от светлина, която преминава през цялото ти тяло. Усещаш топлина, спокойствие и меко трептене на радост. Всички тревоги се разтварят. Остава само светлина, любов и дълбок вътрешен мир. Еднорогът се усмихва и отваря малка кутия от кристал, оставена върху камък до теб. Вътре блести сферичен кристал, прозрачен като вода, но сияещ с вътрешна светлина. Когато го докосваш, усещаш как през ръцете ти преминава топъл поток. Сякаш хиляди звезди се вливат в сърцето ти. Това е кристалът на светлината и любовта. Подарък от самото езеро. Той събира силата на водата, луната и сърцето на гората. Еднорогът ти прошепва: този кристал е част от теб. Когато имаш нужда от сила, мир или любов, просто го почувствай в сърцето си и той ще ти отговори. Постави кристала в дланите си и си представи как светлината му се влива в теб. Вдишай светлина през сърцето и издишай благодарност към Вселената. Остани за миг в това състояние. Тук времето не съществува. Има само любов. Еднорогът те поглежда още веднъж с мъдри очи. Той докосва челото ти за последно и ти изпраща поток от лъчи, които те обгръщат като перелина от светлина. Бавно започваш да се връщаш. Стъпваш по пътеката от лунна вода обратно към брега. Вдишай дълбоко. Усещай земята под себе си. Издишай и почувствай тялото си отново. Пръстите на ръцете, краката, дъха.
Гората около теб е все така тиха и красива. Птичките пеят, въздухът е чист, а сърцето ти е пълно с топлина. Когато си готов, отвори очи. Енергията на езерото и благословията на еднорога остават в теб. Ти носиш неговата светлина навсякъде, където отидеш. Еднорогът винаги ще бъде с теб, в сърцето ти, в мечтите ти и във всяка глътка светлина, когато вдишваш.